И здравейте, приятели! Това е рунд между Pro 19 и Фомерт. Чай само да Сега си ще пиш се тия бием. болшанките. Пийте О, си я болшанките. Имате 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Гоу, гоу, гоу! И кой ще бие? Това е неочаквана битка. Да видим. Аз имам 3 дъма сета у мене. И между другото аз съм VIP. Има Кой ще и се сразих почти. Кой ще успее? Но аз ще Фомерт, бе. Отдеви как те Ама прибих сега и без такива болшанки, аз не съм взел такива болшанки. За да си взел. И кой ще Чакай, победи? чакай, стоп! Без Добре. ядене. Еми без топове, бе. Ти, Да, бе. аз ще да те убия. Стоп. Ама ти. Аре, бе, кой ще бие? На колко кръва се остави? Мале, като го в червено. Чакайте, Аре, кой бе. ще бие? Да ти фърля малко пушинки! Леки ядох. Ама Кой скоро ще ще бие? свършат Това е неговите. много неочаквана битка. Кой ще успее? Въгъла. Фомерт притисна. И Pro 19, и Pro 19, българския руски шампион на Европейските съединения, Американски щати. Чакайте малко сам. И той печели. Чакай, че фърляйте ми ти. Чай аз. Бяга. Хора, се взимат брони. Не, без фул брони. Аре. Без фул брони, бе. Не, показвам как се взима брона, бе. Така. Си взема пошенките, чакай сега. И аз ще се бия срещу Pro 19. Трябва да цел на Game от 0. Няк. Имате още 3 рунда, бе. Не, събим по 2, ние събим по 2. Хубаво. Да, има ще... Ние събим по 2, да, ако не знаеш. Аз само за битката ли ще съм VIP? А така не съм даже... Как да си стакна брона такова? Коне на мор. Беше неочаквана битка, но Pro 19 победе към националното. Последната битка. Чакай само да се направи аз. Аз си взех леговете. Това е Фумерт. Той ме победи 4 пъти. Това е Pro 19. Той никога Той не го е бил никой път. Но Pro 19 уби Фумерт. И сега те ще се бият за... И сега сигурно кой ли ще победи, не знаем. Чакай аз да пия полшанки първо. И аз заставам на ринга, те ще ме убият, ако застана на ринга. Чакай аз да си взема голдънки. Ама трябва и тези неща трябва да са махнат. Майни ги. Хайде да видим кой. Чакай, майни ги. Махнете ги тези неща на ринга. Чай, че мор. Аре бе, нали съм с контрола, що не ще да се майниш? Готов ли си? Да. Чай само си сменя сета. Ама майни ги те брони, бе. Аре бе, темпа, майни ги. Аре бе, махам ги, идвам. Коментатора идва. Вземай всичко. Вземам. Готов ли си? Да, бе. Айде линка. 1, 2, 3, 2, 1, go! Кой ще бие? Не, брай си на него. Може да се предавате, ако искате. Ама никой няма да се предаде. Че с това е разисънската не играеш, а? Тук битката оживя. Да, ама ти играеш с колко много, аз не съм фърлил, аз съм фърлил само 6. Ти фърли 10. Пойзанки. Аз имах 64, сега имам 58, ти си фърлил... Аре, това зомби против нас ли бе? Това зомби има един, който гледа. Той е журито. Да, това е вашата публика. Че му уби, бе. Аре бе!
правиш някой ден ти? Мри. Не знам за кой съм си взел хиялтки. Сега кой ще бие? Никой. Той! На 5-та минута са, пак трябва да свършам клипа. Аре, Направили са. Че ме изкараш направо, бе. Че ме изкараш отвънка, бе. И кой би? Никой. Никой. Той е напълна кръв и аз съм напълна. Аз съм си ръш. Ама като ни свърша двата сета, спираме да ги фикснем, разбрали? Да. Да. Защото ти си... Охо! Мри, най-сетне! Ще умреш ли? Не. Мри! На мен поизъката ми свърши! Да, искам да ти кажа, че нямаш бутуши. Аре, стига, бе! Тогава стоп! Нямам бутуши, ба! Ама ти си с фул броня, то това не е честно. Стоп. Чакайте малко. 3, 2, Чакай, бе. Кой ми даваш неща, бе, аз? 3, 2, 1, го! Чакай, казах старт. Стоп, казах, бе. Трябва да си... Такова броня да си копирам. Аре, бе. Служете на Ендър често, човек. Не виждаш ли, че трябва? Не знам. Те ще ме набият най-скоро. Като ме гледат, те е странно. 3, 2, 1. Казах ти стоп. Сегата се страхува много. Аз си взема нови... Ей ти една. Не, тя на Фомерт. Трябва ми още... Фари... На 7-та минута са. Кой ще бие? Но трябва да отида в Ендър често си. Двайсет секунди служебна победа. Чакай, бе, човек! Не виждаш ли, че правим нещо? секунди служебно! Ама, човек, аз не мога да си копирам нагръдник! Копирайте ми един нагръдник! Мале! Над един! Мога да си го копна. Почваме! Оня го взе, оня го взе, ти ми взе нагръдника, нали знаеш? Ела ти го дам! Ето ти го! Ти си... Айде, че служебно ще стане. Аре, ето ти. 5! 4! Чакай! Да пия полшанки. Добре. Чакай. 10, 9, 8, 7. Старт! Аре, старт! Го! Да видим кой ще победи. Мри, бе, мри! Нали знаеш, че фулброните много лесно се чупят, отколкото про четворките. Про 19 много се е напрегнат. Но и Фомерт също. Някой може да умре. Буквално да умре. На 8-та минута и 30-та секунда са. Не. Сега това е второто PvP, нали? Да, бе. Трябва да си взема един лек. И да почвам. Така, кой ще бие? Тос не се отказва, бе! Тос не се отказва, бе! Тос не се отказва. Ще умреш! Скоро ще умреш. Тук сме, на 9-та минута сме. Така. Давайте. Имате и мажоретки, те са и там. Мри, бе! Върнаха. Мри, бе! Кой ще бие на 9-та минута? 10 минути играят. Не я! 10 минути играят, пак никой не е бил. Не яш! Разбрали ме, бе! Моля, трябва да ям. Аре, аз трябва да спирам клипа, бе. Аз не трябва, аз снимам колкото си искам. Аре, стига, бе, защо си фърлих уикнес на мен? Мри, бе! 9-та... Не ми фърляй по-жанки! И ще направим другия клип. Айде, чао!